Имаш бежов диван, но нещо в хола липсва. Проблемът почти винаги е в килима. Ако искаш пространството да изглежда по-голямо и светло, заложи на килим близък нюанс – кремаво и топло бежово. Това създава онзи спокоен, изчистен интериор, който виждаш в списанията. Но ако ти се струва твърде плоско, смени не цвета, а текстурата. Релефен килим, буклей или лека геометрия ще добавят дълбочина, без да натоварват. Това е малката тайна, която прави дома да изглежда завършен. А ако искаш вау ефект, още с влизането, контрастът е твоя ход. Земни тонове, като зелено, теракота или по-дълбоко синьо, стоят изключително добре с бежов диван и веднага събуждат цялото пространство. Само не прави тази грешка – килимът да е твърде малък. При ъглов диван, около 250 см, търси килим поне 160 на 230 така че предните крака да стъпят на килима и да събере зоната. Бежовият диван е перфектната основа, но килимът е това, което завършва цялата картина. Килими Камко БГ. Стъпка към по-красив дом.